Анна Бесонова от Украина. С невероятна грешка в началото на изпълнението. Това е работен елемент, сигурно хиляди, стотици хиляди пъти. И не е от най-трудните, които правят гимнастичките, но на какво го отдаваш ти? Сега бъркаха в финала, сега почнаха и самето начало. Специално тази грешка, това е един много рутиниран състезател. Тя е, точно преди броени минути разбрах, че тя е дъщеря на една фантастична състезателка от времето, в което ние играехме, Виктория Серъйх. Лична моя приятелка, беше наистина една разкошна състезателка. По-скоро грешката я отдавам на разсейване по време на игра, отколкото на притеснение при нея. Да, определено. Това е нещо, което така много, много трудно гимнастичките, всъщност треньорите успяват да отработят в гимнастичките. Да ги научат, че най-важното по време на игра е абсолютната концентрация. От начало до края. Да. Да, край, те изпълняват страшно много трудни елементи, имат достатъчно трудни елементи, които са им наблъскани съчетанията, за да достигнат тези авта, бета, цета, дета. И точно на по-лесните елементи, като че ли се отпускат, това е момента, в който отдъхват, може би, в който смятат, че го могат с затворени очи. Така, аз те поздравявам за този психологически поглед, който имаш върху художествената гимнастика, защото беше абсолютно права и категорична. Това е една от причините за допускане на грешките. Един блестящ състезател. Изобщо школата на Украина... Да, това имахме възможност да го кажем и с Вера Маринова, която беше преди теб тук, че украинките и българките са една друга категория гимнастички, а пък аз вече за трети път сигурно днес казвам, че украинките са най-перфектните гимнастически фигури, които има тук. Фантастични са. Абсолютно. За мен това всъщност е вида на истинската гимнастичка. Така според мен, разбира се, не според останалите, защото изглежда напоследък се налагат съвсем друг тип физики в художествената гимнастика, но според мен една гимнастичка трябва да бъде много грацилна, много източена, с дълги крайници, елегантна, нежна. Просто това е образа за гимнастичките от нашия спорт, но напоследък... Кой ни липсва според теб тук на този турнир Гран-при? Рускини, украинки са тук. Някой липсва ли? Да, Беларус. Няма ги Беларус. Няма и една блестяща състезателка от Русия Чашчина, която наистина е контузена. Така излязаха в пресата някои съмнения. Съмнения, но не е така. Тя наистина е контузена. Има една неприятна травма, която